Украина показа новопристигналите изтребители F-16, дарени от съюзниците. Президентът Володимир Зеленски каза, че самолетите ще засилят военните действия на страната му срещу Русия. Той говори на фона на два приземени изтребителя, докато други два летяха в плътна формация в небето над него. От съображения за сигурност не бяха разкрити нито броя им, нито местоположението им. Можливости наше ППО, наших сил оборони. Водихме преговори за укрепване на способностите на нашите сили за противовъздушна отбрана и често чувахме думите «Това е невъзможно», но ние го направихме. Сега това е вече реалност. F-16 са в небето на Украина. Гордея се са всички наши момчета, които се учат как да пилотират тези самолети и вече са започнали да ги използват за защита на нашата държава. Благодаря на партньорите, които ни помагат с F-16 и които първи откликнаха на нашето искане. На Дания, Нидерландия, Съединените щати и останалите. Ние ценим вашата подкрепа. Въпреки, че са нови за Украина, изтребителите F-16 са по-стар модел, дарени от западните съюзници на Украина. Белгия, Дания, Нидерландия и Норвегия се ангажираха да предоставят на Киев над 60 самолета през следващите месеци, но доставките може и да се забавят. Зеленски не разкри от кои държави са пристигнали изтребителите. Не мога да разкрия подробности за мисиите, ще видите резултатите от някой от тях. В последствие ще решим дали да коментираме дали е в резултат от използването на F16 или не. Но трябва да предприемем всички мерки за сигурност, които бяха обсъдени с нашите партньори относно използването на самолетите. F-16 ще увеличат военните способности на Украина, особено нейната противовъздушна отбрана. Но анализатори твърдят, че сами по себе си те няма да обърнат хода на войната. F-16 пристигнаха, докато Русия постига малки, но стабилни успехи на бойното поле в Донецка област в източната част на Украина. А защитниците постепенно отстъпват позиции.